Здравейте, момчета, аз съм ProMaster и днес ще снимам клип на CS Warzone 1.6 и днес сме с бандита, той е от единиците, предпоследен е. Аз имам 2 кила. Можем също аз да се казвам Дра професионал килър. Давай, влизай в сервера, ако си го пратил. Да, виждам. И сега чакай само да видя тук къде беше. Виждал ли си Assassin's Creed с бомбата? Не бе, аз нямам такива. Аз съм си направил на Assassin и Assassin с бомбата. Човек това къде чакале, видя ли го бе? Да. И хора, защо ми са така оръжията, ето Кой си слага? имам спинове. Майко, човек, ние направо накъсаме, бе. Ами да, той има такъв бък. Където като стрелече може да... знам, че имам, точно бях на 11. Затова бе! Някой ми звъни, бе. Тя не мога да го му дигна. Ще играем само трима. Крис, тук ли си, бе? Може да пишеш на пълничката, че не мога сега да може да се звъни ми. То ми звъни. О май гад. Един от нашия клас не може да говори хубаво и вика на о май гад. О май гад. С гът. О май гад. Той чакай, точно на най-тъпото място. Изчакай. За да го направих това. Идвам. Аре бе. И да не се чудите защо имам 2 автомата. Да, то минава отзади. Да. Майко, толкова къде? Затягай. Майко, толкова че има ярда. Пък, знае, че заложите бомбата, нали я заложите? Не, аз не знам. Аз не знам, аз не мога да... Не, той е такова. Дано да не обезвати. Играе с 60 То FPS. ви всичките сте гледат и те сте гледат. Да, защото го видим най-отзади. Аз не мина. Не, ти не става това. Ама не аз. Например, аз не минавам. Имам 3 от 4, ама качай си ги ресна. Аз съм трудбе. Ама ти са влези, бе. Майко, тук не мога да се ресват. Да знаеш, че на банди там може да само 10 минути. Да, знам. Реснах си ги. Трябва да ги правиш на 2. Да, реснах. Не си ги реснах. О май гад, бе. Значи няма пари за такова. Направо човек ти като умря се разкрачи. Аз така бе. И трима се. Иване! Как ти уби, бе? Как е човек? Пак Да. си. Трима срещу един да ги убия всички.
бяха трима, бяха повече 4. Много ме игра. Трима. Не, май бяха повече. Трима. Еми око трима, пак съм ги убил. Колко бързо направих 7 кила. Сега ми се издадаш от моите домовици. Аз ако има 4 от 3, бе, а? Аз съм на последно място. 0 от 4. Аз съм на кое? Чай, аз не мога да нали ярти Аз играем? съм на трето. Моите заобикалят ли, бе? Да, само трима. Чрез заобикаляне. Майко. Кажи и да ни заобикалят. Аз тук да няма да ги... Аз тук да заобикалят. Кара 7. Асасин. Поне кажи, къде я заложихте. Не знам. На едно буре. Бе, този път не можах така. И аз имам време, човек. Но човек, наистина, това сега се признавам, че отдел беше на късмет. Наистина признавам, че отдел беше на късмет. Сега ако знаеш, че аз направо. Двамата имам 7 кила, аз имам 5. Опет умирам на Ламбо. Сега ако знаеш, аз такова чудо не мога да направя. Ако мога, но това трябва да е същи късмет. Вие всички ли сте ярд? Аз, да, ето. Ние сме да. Аз чакам. Освен един от нашия отбор не е. Хипа ви цирал брочек от заедно минават. Запомняваш от заедно това. Аз съм минал отзад. Защо някой гледа у вас? Майко... Какво е мой живот? Вашия отбор обикаля. Аз съм обикалям, аз... Аз ще заобикалям. Ми кажи. Ама и ние ще заобикаляме това. Заобикаляйте? Окей, скажи. Ми жълт заобикаля, но без да залагат. Аз заобикалям. Да знаете. Ми аз да знаеш. Проверявай си от време на време бандикама да не спре. Опа, чакай. Значи. Направих 7. Много ганни килове, човек, че не мога да си ги ресна. Това също е ганото. Да, не мога да си ги ресна. Аз съм с едно пистолече. Много ясно с пистолече. Да, аз точно е то дефалт TV гледах, където би. 870-755. Сега ще го кръвнат отзади. Не, то няма да може да го обезлюдим. То вие ще избягате, да. Май ни печели. Айде вече ярд. Гармини мои. Няма какво ма. То даже нямаше никакъв шанс да обезвреди. Не, аз чакам там дойде. Играем ли я? Аз играя. Те нашите... Всичките минават само нашата база, де го за място прави. Да, всичките са ярд. Само един минава заре. Добре да знаеш да го... За малко ти ще бъде. Аз ли? Ничего да не съм аз. Не съм. Айде, не си Ми ваше минава, бе. Мое всички смеят мен. Да, трима сме тук я. Направо затова гледах този дел знака беше. Да, някакъв мирот заедно, да. Един минава отзади. Айде, това беше. Човек, то дефолт даже не стреля. Даже не стреля. Кажи, че ме обидява. Да, но той точно към тебе гледаше и даже изтраше го да стреля на човек. Мистер Бомбастик е у Ама мене. изтраше го да... Аре, бе, то... За малко да